Ами, зрители, отиваме към Бургас, където пък областната управа, рязък завой правим, факт, настоява тази областна управа там, част от Министерството на туризма, забележете, да се премести в морския град. Какви са мотивите, ще разберем от Цеца Алексова. За подобни идеи, между другото, не чуваме за първи път. Защо обаче темата отново се вдигна на дневен ред? Цеци, здравей! Здравей, Лори. Точно така, областният управител Пламен Янев има идея част от специализираната администрация в Министерството на туризма да се премести в Бургас. Здравейте, господин Янев. Защо е необходимо това да стане? Първо, добър ден на вас, на вашите зрители. С писмо до министъра на туризма и колегите от област Варна и Добрич предложих редица промени, така че ефективността на държавните институции да се подобри в тази изключително важна за българския туризъм част, а именно плажовите. Една от тях е специализирания орган, който контролира отдадените под наем и на концесия плажове, да се релокира на Черноморието. Като съм предложил Бургас като областта, която стопанисва най-дълга ивица, така че контролът наистина да е целогодишен и много по-ефикасен. Сега липсва ли такъв контрол и откъде идват затрудненията? Казахте, първо, най-голяма ивица имаме, като че ли най-много неохраняеми плажове, които в общи линии трябва да се контролират от кого? Да. Основният проблем в момента идва, че контролът трябва да се осъществява от разстояние и при един сигнал колегите от Министерството на туризма трябва да преценят дали да попътуват 400 км до даден плаж, за да установят дали сигналът е реален или не толкова значителен, което съответно отнема и време. От друга страна, някои от сигналите всъщност са за определен период от време, което отново, идвайки на проверка тук, няма как да бъдат установени, защото той е приключил проблемът. С неохраняемите плажове те контролират единствено плажовете, които са под наем концесия. С неохраняемите плажове е по-сложен въпрос. Там също съм предложил промяна в законодателството, тъй като в момента областите трябва да отговарят за плажове неохраняеми, които са в общини, които не получават концесионни възнаграждения. А реално на Българското Черноморие такава община няма. Тоест, ние имаме постъпления от 10% от концесионните такси, за които трябва да организираме по наше усмотрение водно спасяване на определен брой плажове. Сами разбирате, че само за Бургас те към момент са около 49 и няма как областна управа да организира това. Освен това, общините също получават около 50% от концесионните такси, но нямат пряко вменение задължения, които завързва и техните ръце да решат този проблем. Ако имаме една такава специализирана администрация, тук ще се избегне ли според вас и този момент, в който примерно един плаж, който е бил без стопанин, се намира стопанин в средата на юли или август месец, започват едни проблеми и за самия концесионер, и за летовниците? Да, миналата година имахме много такива проблеми и това също е описано в писмото, че предлагаме всички договори за найем и за концесия да изтичат на 31 септември или 15 октомври, така че да няма смяна по средата на лято на собствениците, защото тогава казусите са буквално неразрешими. Има редица забрани, които пречат за премахване на постройки. Много трудно става приемо от предаването между един или друг собственик и оплакванията почват да валят, а това, знаете, е във вреда на целия туризъм. Така, излязохте вчера с това обращение. Чухте ли се вече с министъра на туризма? Кога ще коментирате вашето предложение? И естествено, имате ли подкрепа от колегата си във Варна и в Добрич, другите областни? Не съм се чул още с министърката. Надявам се днес да осъществим тази връзка. Аз съм направил предложение на 31 август в съвсем така тесен формат. Първо да се видим държавните институции в лицето на областните управители от трите области и министъра, като постепенно разширим тези срещи с концесионери, с депутати, тъй като там трябват и законови промени, за да стигнем до един работещ вариант, така че туристите в България да имат все по-малко оплакване от нашите плажове. Благодаря ви за този
този разговор, господин Янев. Както разбрахте, на 31 август е планирана една такава среща. А дали специализирана администрация на Министерството на туризма ще има тук в Бургас, предстои да разберем. Да, те първо ще видим как ще се развие този въпрос. Благодарим ти, Цеци, за това включване. Цеца Алексова от Бургас. Новините сега.